Пламен Илиев около 15 минути може би лежеше на терена, а сега Иван Боянов ще вземе първо мнение от Базил де Карвалио. Аз ще помагам с превода. Иване, ти си. Благодаря ти, Деяне. Прави му чест на Базил де Карвалио, че застава зад камерата, за разлика от голяма част от футболистите на Левски. Базил, how hard is this moment after you are Базил, just колко бе труден този момент, след като беше само на минимален шанс от докосване на трофея? We put everything we have for this game. Дадохме всичко от себе си, което можехме тази година. For the football of Bulgaria. Но няма какво да кажем за футбола в България. I want to say something for Ludogorets. Искам да кажа нещо за Лудогорец. Shit club for me, това е лайнян клуб, цитирам, макар думата да не е подходяща за цялата аудитория. Те дават пари на всеки отбор. Всеки матч, който ние играем, всички играят трудно срещу нас, всички играят силно срещу нас, а когато Лудогорец играе срещу тези отбори, тези отбори не правят нищо срещу Лудогорец. Гледах Ботев Пловдив как играеше срещу Лудогорец. Те не играха нищо. Това не е нормално. Когато играят срещу нас, обаче играят много силно, защото Лудогорец дават пари. Това е лайнян отбор. Днес Славия играха много силно срещу нас. Може би Лудогорец са дали пари на тях. Това не е нормално. Казваш ли, че няма ферплей в българския футбол? Не, това не е ферплей. Те дават пари за всичко. Това не е футбол. Това е корупция. Корупция. Това не е матч, който е нормален в футбол. За всеки друг отбор те дават пари. И всички знаят това, но никой не казва нищо. Ето, аз го казвам се Базил де Карвалио, заставам зад думите си. Това е лайнян футбол в България. И все пак, ако Левски днес спечелеше, щеше да стане шампион. Да, това е сигурно. Това е Славия, това не е Левски. Имахме страхотен шанс. Когато Славия игра срещу Лудогорец, загуби с 0-3, когато играха срещу нас, направиха 1-1. Ботев ни победи с 2-0, след това играе с Лудогорец и загуби с 0-2. Всички знаят това. Това не е нормално. Това е корупция за футбола. Тези хора в Разград трябва да излезат от футбола. Кои хора? Отбора на Лудогорец целя. Има много корупция в българския футбол. Трябва да играш на терена и там да печелиш, а не да даваш пари на всички. Всеки трябва да казва това. Това не е нормално. И все пак не мислиш ли, че Левски има собствена вина за това, че загуби титлата? Да, и ние имаме своята вина. Нормално е. Играем вкъщи, вкарваме гол, водиме с 1-0, ако вкараме втори гол. Щеше да е различно. Трябваше да вкараме втори гол, но направихме грешка и допуснахме. И все пак Славия нямаше за какво да играят. Взели са пари, за да играят толкова настървено срещу нас. Това не е нормално. Те играят за пари. Сигурно са взели по 20-30 хиляди за този матч. Но когато взимаш подобни пари, трябва да знаеш защо го правиш. Това е корупция, не е нормално. Всеки трябва да каже, че български футбол има много корупция и това не е нормално. Никъде не съм виждал такова нещо. Благодаря на Базил де Карвалио, защото наистина беше един от малкото хора в лагера на сините, който събра смелост да каже тежки обвинения от негова страна по адрес на новия стар шампион на България Лудогорец.